Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Йосиф Еленков се интересува от това как отборите от Формула 2 и Формула 1 в един и същи боксове съвместяват своята работа по време на един уикенд, как е организирана работата им по време на тренировки и така съвместното им участие в един и същи състезателен уикенд. Реално отборите от Формула 2 имат отделен падок, където са разположени техните автомобили, където са техните механици и техните боксове. Зависи от пистата, разбира се, примерно в Абу Даби има два отделни падока. Има падока, където са автомобилите от Формула 1 с боксовете, с всичко останало, отзад с къщичките за отборите. Има на правата към сега много новия хубав завой номер 9, мисля, че е в новата конфигурация, където е падока на Формула 2 и респективно Формула 3. По принцип на старите писти, те са някъде отделно, да речем на Монца, ако са на основната права подредени камионите и екипите от Формула 1, на отсрещната права преди параболика е падока на Формула 2. И когато те трябва да направят своята тренировка или своето състезание, екипите от Формула 1 прибират цялото си оборудване вътре до линията на боксовете и в зоната между самия ръб на боксовете, самия край на боксовете и питлейна, все пак има една дистанция обикновено 7-8 метра, там се разполага оборудването на екипите от Формула 2. Те там пристигат екипите, подреждат си системите за зареждане, за цялото обслужване на техните автомобили. Всичко друго се прибира назад и обикновено те имат връзка, знаете, голяма част от отборите от Формула 1 и Формула 2, спонсорска или собствеността. И по този начин те започват да работят. На времето формулата през 80-те години дори можеше по подобен начин, както в Штатите, както е IndyCar до ден днешен или другите американски серии, буквално да разположи оборудването си на всяка една територия. Не е нужно дори да има бокс. Така че те разполагат екипа си пред боксовете на Формула 1 и там сменят гуми, правят всичко необходимо. Когато свърши тяхната сесия, се събира цялото това оборудване с АТВ-та, се изнася и си се прибира в техния падок. Там имат и своите кухни, своето място, където си анализират данни, работят с всичко останало. На самия пит, в също голяма част от случаите, получават достъп инженерите и шефовете на отборите от Формула 2, възможност от екипите от Формула 1 да следят данните на екраните. Нещо, което също е така една пряка връзка между едната и другата серия. Пак казвам, има много пряка взаимодействие между малки и големи отбори с помощта на FIA, така че на тях им е действително позволено да използват и оборудването за засичане на секторните времена, за разположението на автомобилите, всичко това, което има Формула 1, да го използват на пита, но там също има определен брой членове, които могат да застанат. Ясно е кои са тези хора, които да използват тази информация. Така че по този начин се съвместяват, когато има и състезания от Формула 3, Формула 2 като се изнесе, всички пристигат от Формула 3 или някаква друга съпътстваща серия, заемат тези места, правят си съответно тренировките, квалификацията, състезанието и след това си се прибират в техния бокс. Значи, примерно, Монте Карло е най-сложно като логистика, защото техните боксове са на съвсем различно място, на едни паркинги горе високо са разположени Формула 3. Формула 2 са в паркинга, който е под природонаучния музей. Там е целият падок на Формула 2. Там са камионите, там е сервизната зона. Порше пък са на отделно място. Така че зависи от трасето, но така е организирано всичко, че да не си пречат и това е една много стара традиция. Сега да е верно, че модерното оборудване на Формула 1 не е като едно време, защото едно време са си карали колите сами, механиците са ги закарвали до самата писта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.